приятели, когато стъпват в брак двама млади, девствената невеста и закаленият житейски бури мъж, тогава, както се казва, пеят ангелите небесни. Когато девствената невеста обърне очи назад към хубавите дни на детството си, тогава може би обхваща една тиха тъга, защото навлиза в живота, в житейския живот, във враждебния живот, разбира се, до рамото на изпитания мъж, който е изградил собствено домашно огнище със собствени ръце, в нашия случай буквално казано, за да споделя от тук нататък радост и скръб с избраницата на сърцето си. Затова нека пием за здравето на тези две млади рожби човешки, които тази нощ за пръв път ще си принадлежат. И от сега нататък вовек и веков. Мими! На мен не ми се разрешава да танцувам така. А можете ли? Зависи от мъжа. Кръвта ми се разигра. Ето ти жената танцува страхотно. Ако не беше жена на най-добрия ми приятел. Леле, леле! Хора! Да седнем обратно на масата, а? Така не може да се приказва. Да седнем. Или ти искаш още да танцуваш? Така, сега ще се върнем обратно на масата, но ще променим реда на сядането. Стига де! Сега ми се подобри настроението. Допреди малкото беше малко напрегнато. Но пък иначе е чудесно! Какво е това? Тук май нещо се закачи. Ударихте ли се? Това е треска. Якобе! Хора, спокойно. Няма нищо. Да, на стола му няма нищо, само че това бяха най-хубавите ми панталони. И ти си ги обул специално в моя чест. Да, само че сега ще изпея нещо. Не, дей, ако не ти се пее. Пее ми се. Не искам да кажа, ако ти се е развалило Не настроението. ми се е развалило настроението. Заради панталоните. Това е за танца. Аха! И Йозеф Шмидт казваше така: имам провидение! Музика. Става пламък, щом останат насаме. Тя го гали по косите, като примерно момиче. Милват се, но друго не. Тя държи го за ръката, а сърцата им топтят. Топло е в тъмнината, но те няма да сгрешат. Тя го гали по косите, като примерно момиче. Милват се, но друго не.
мъжът и нежничко я гали и за да не се запали, тя се хвана с един безпардонен господин. Той я напердаши яко и я бросна в храсталака. Девственица тя не беше, но с този хареса. Сватбата им наближава, ще се лъжат до тогава. Няма те да си посягат, по-отделно ще си лягат. Той развратник е, тя курва! Не е ли, господа? Пълна свинщина това. Не е ли, господа? Пълна свинщина това. Пълна свинщина това. Не е ли, господа? Пълна свинщина това. Пълна свинщина това. Не е ли, господа? Пълна свинщина това. Пълна свинщина това. Не е ли, господа? Пълна свинщина това.